Дара! Ела тук, бе! Какво правиш ти? Иди. Кажи. Да. Айде. Стой. Давай. Какво правиш с пръстчето? Я покажи. Айде да пляскаме с ръцете. Кажи. Ой, телефона. Няма. Айде бързо. Идвай при мен. Ей, малко Стояно малко се. Айде бързо при Чичика. Чакай, че Чичи ще потроши къща. Мале. Дара, ще стигне. Ма знаеш ли това с само дено на 2000 мегавата? Така. Така. Това са апартамента, декларирането няма стане толкова повече. Що? Ами защото